Да, ето ми го канала, това съм аз. Гърми. Тук не знам аз какво правя просто. Сега ще ви покажа как се пише. Ето да ме последвате. Има Лили. Както бяхме до никъде с ремонта, изведнъж нещата. Сега мисля, ако успея да качвам от този, само че малко работа, отново казвам по него. Той е на брат ми, не е моя, ама нещо. Той брат ми го дава за една детска. И да, иначе с Тему съм си побъркана, бъдете спокойни. Ето какво става. Ако не сте гледали класът на скандалните, да започвате веднага, защото е уникален и не се изпират просто с супер яките скетчове. Ето Линшочка. Най-известното ми видео, мисля, че ето това. Вижте това, колко показвания, но имам надолу още едно. Тук сега ще кажете кой пъти показва чушките. Не е просто, тук показвах. Ето. Това ли са ли ми шнолите? Не, шнолите са... ето ги. Май това са. Не. Това е Исемара. И сега мисля да публикувам едно много яко видео, така че следвайте ме тук. Да. Имам много яки видеа. Чао!